шут. Здравейте, ютубъри! Аз съм Сонка31 и днеска ще оцеляваме в Майнкрафт. Така, свечим хомчето. И ще пръднем! Тихо е! Да, ще пръднем. Да, позна. Вижте нашия скъп дом. Вижте го. Аз го оформих. С един мой приятел тук ще снимаме. Мали са пръста отвън. Ай, тихо е, хора! Така. А сега. Мали са пръсна от вълнини. Паце! Пацо! Пацомире! Пацосотире! Паце! Ей, удия! Удакът! Добре, значи нашия приятел го няма. Сега, какво да правим? Ами, нищо ще тъпим. Така, хора, пишете коментари. Ако искате да оцелявам в някакви мапове, разни сървъри, да оцелявам с приятели. Ако искате, може да се абонирате, може да избера един от вас и с него да снимаме. И така. Да продължаваме. Това си е нашето хомче. И накрая трябва да питам един мой приятел. Защото това е първия клип. Трябва да го питам. Как се озаглавяват клипове? Как се озаглавяват клипове с Пацо? Ами, лесно става мой човек. Добре, добре. Накрая. После какво? Ако направиш парти! Какво? Какво каза? Мисля, че май ме уби. Ако направя какво партията гони, аз също нямам рожден ден. Да се прави парти, ако направиш парти. Какво е парти? Бебеш. Тук ма целят за... Гледайте. Трима стрелци. И там главата. А? Какво е? Гледайте. Как се убиват рицари. Аз съм рицар от трети аспатрях. Ти наистина ли снимаш? А? Наистина ли снимаш? Какво? Наистина ли снимаш? Не снимам. Не снимам. Хора, кажете му, че не снимам. Кажете му, че не снимам. И така. Може да се абонирате в фен страницата ми, в Facebook, в Twitter. И... Еми... Ти нямаш Twitter, бе! Имам. Така. Ти ли имам мютна, бе? А? Не. Аз от преди 3 години имам Twitter. Хора, виждате ли там? Там нещо дед гори. Там. Между другото, хора, аз съм Пацо Да, той е Зайков тапанар. в профила. Хора, аз ви питах май на 50 пъти, ама обаче никой не ми отговори. Ще гледам в газа то, който не ми отговорил, ей. Право на него. Ще го еба до газа и това е живота. Ще му струша канчето. И между другото, свършиха епизода на Minecraft оцеляване, защото изтрих World. И аз ви питах 60 пъти. Си правил клипове. Питах ме 60 пъти. Дали да сме на World и накрая си
аз си прицелих Дашево свина и като изтрих всичко Браво, браво. и справо се занимавам и да ви кажа бай-бай, защото си големи идиоти. Кое е? Щом никой ни гледа, не го еба, май. Абе, я ги оставя, ти са моите дружки. Твоите дружки са големи паташки. Не, твоите дружки са големи патрушки. Не да няхниш коня. Там яхнеш затика. Хедшот. Хедшот. Айде, Хедшот. хайде, накарай на тия педраши, чао, ще се зира. Хора, чао, че нашия гост се разяри. И до скоро! Така, пацо. Свърши ли? Да. Сега събирам семена. Нали цъкне F9? А? Нали цъкне F9? Да бе, F9 цъкнат. И сега жълти ли са ти цифрите? Да. Добре. Ще свалиш ли мата? Какво? Мата, ще свалиш ли? Бе, виж това, бе. Мата, GJ мултиплеер. О, сериозно ли е? Да. Ама коя GG, а Сан Андреас ли? Да. Само ми изпрати линка. За Мунди точка. Не бе, изпрати ми линка на играта, на самата игра. Че А, аз не след мога да това- предположа коя е играта точно. След това искаш ли мултиплеер? Еми даде, ще повоза малко. Не, по-скоро аз ще го, защото... Ама аз съм най-добрия возач, винаги се разбивам някъде. Точно за това си. Даде, хубавото и на тази игра, че най-добрият човек, който кара кола, първото нещо, което трябва да знае, е, че трябва да се разбива. Но тъй или иначе, това няма да стане, защото аз съм най-добрия в разбиването. Алелуя! Поставя кокошко, поставя кокошко. Човек, Слънцето гледа към мен! Намерих слънче, който гледа. ти затвори на Мартито. Не, той затвори. Той без това пречи. Да. Доста пречи, да. Аз после ще ям козли. Буквално, ще ям козел. Един странен козел. Козелей, лелей. Лелей, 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 лелей. Какво пращаш, Айде. бе? Какво пращаш? Брат си. О, ще опожаря гората. Тук толкова цветя има, че чак ми се събират. Човек, карите, че много се играе. Добре, чак само. Ма ще има тегля. Ще ми помагаш ли? Да. О, аз съм спец по контовете. Сколько? Така. Споделяме да го. Чакай само, чакай. Аз още не съм се махнал от Майнкрафт. И така, хора, това им беше клипа. Мерси, че пацо участваше в моя клип и че го измамих така хубаво и до скоро.